хора, и днес ще направим едно видео на най-очакваната игра, която искате. Stumble Guys! Хора, ако искате още такива видеа, абонирайте се за канала, пишете долу в коментарите и продължавайте напред с клипа. Хора, оставете какива смяхте, просто тия не са добре. Ей, аз съм до тебе! Ти не е тюрката. Да ми! Хора, абонирайте се за канала ми. Да, абонирайте се. Не скажи да си кученце. Да. Или зайче. Така, хора, ето почваме с нивото. Ако искате още на тази игра, Ти кой си? пишете долу в коментарите и да. Правя видео. Така, хора, имам Stumble паса. Мамка му, това не знам как не го направи. Хая! Да. Айде, пиши ти да си бомбон. Спока така, че нарича майка ми. Лека, бълък. Така, хора, наистина тази игра е супер яка, абонирайте се за канала. И да, наистина, можете да пишете долу в коментарите и да станете член на моя канал и така ще получавате и така винаги ще получавате известия, когато качвам видеа и да, хора, и мога да правя видеа с вашия приятел Жоро Асенов и Жоро Пасков, Алекс, брачет ми, всички. До мен е Моника Минкова. Къде? Така, хора, не сега да чуя. Не мога да говоря. Майко, какво ми направи? На колко си там? На 21. Аз ще ти да пукна. Къде са? Хора. Колко скочил? Ама той знае. И знае, че ти го харесваш повече от мене. Ама и аз го знам. Хора, до тук ще приключва видеото. Чао! Бай!